Здравейте, аз съм Ники, а вие гледате канала Board the Game. Въпреки, че Челси извърши треньорска смяна още в ранна фаза от сезона, надявайки се на подем при Греан Потър, ето че сега вече в средата на този сезон от Вишата лига сините са едва десети в класирането. Поне за мен това е красноречив сигнал за проблеми в отбора които ще опитаме да потърсим в този епизод и разбира се, както винаги, ще го направим заедно. Напишете ни в коментарите какви според вас са причините за затрудненията на Челси. Да започваме на Board the Game. Преди да навлезем по-дълбоко в темата, нека първо обърнем внимание на цифрите, които най-просто обяснено ни показват, че Челси постига малко победи, защото вкарва прекалено малко голове. Само 7 победи в 17 шампионатни мача до тук за сините, но по-притеснително звучи едва един успех в последните 8 шампионатни срещи, което означава, че в този период Тимана Гренпотър е спечелил 6 от възможни 24 точки. Крайно недостатъчно. В 4 от 8-те матча тима на Потър дори не отбеляза гол. Само веднъж вкара над едно попадение. Всъщност това се случи единствената победа в този период. 2 на 0 срещу Борнемот. Десето място с 25 точки, а четворката се затваря с 10 точки повече. Манчестер Юнайтед е с 35. Но разликата с лидерите се повишава според мен не само точково, но дори игрово. Защото след последната загуба от Манчестър Сити, Челси вече е в серия от 4 последователни поражения срещу гражданите и то без да вкара гол в тяхната врата. А все пак това са два тима, които преди година и половина, хайде малко повече, играха финал на Шампионската лига и тогава се считаше, че са доста по-равностойни. Разбира се, Челси стигна тогава до а, триумфа. А сега вече е в серия от 4 мача без да вкара гол на Манчестър Сити, което а, звучи а, Особено тревожно, поне според мен, на факта, че като се сетим, това е клуб, който през лятото похарчи над 250 милиона евро за селекция. И въпреки а, тази грандиозна селекция, Челси е има вкарани само 20 гола в 17 мача, средно по 1,18 попадения. А, това е ужасяващо като показател за отбор, а, в който допреди година говорихме, че Тухел има супер много колебания на кои футболисти да разчита като титуляри в нападение, защото има голям набор от атакуващи и то все качествени играчи. По-малко във вишта, лига до тук са вкарали само Порнемут, Уестхем, Кристал Палас, Нотингам, Саутхемтън, Увърхемтън и Евертън. Това са все отбори, които считаме като част от битката за оцеляване и не отива на Челси изобщо да седи редом до тях. Ако направим сравнението с лидерите, то тогава разликата още по-стряскаща. Манчестър Сити има над два пъти повече голове. 45. Арсенал е 40. Дори Тотнам на прагматичния Антонио Конте с 37. Само в 7 от 17 мача Челси вкара над едно попадение, а 5 пъти дори не отбеляза гол. Като, както стана дума, 4 пъти това се случи в последните 8 мача Челси дори не реализира, говорим за шампионата. Ясно е, че при само 20 вкарани гола липсва е изявен голмайстор, Хаберци Стърлинг с по 4 попадения, Пьеро Емерико Бамиянг с само един гол. Грем Потър така или иначе няма много альтернативи за позицията на централния обладател, но затова не трябва да бъде винен той, а по-скоро Томас Тухел, който все пак направи такава селекция, без нападателите да бъдат приоритет в нея, не и типичните централни такива, през лятото и още по-виновни замеса от ръководството на Челси, което позволи на Тухел да направи такава селекция и няколко дни по-късно буквално го освободи, назначи Потър и го постави пред свършен факт да работи с привлечените от Тухел футболисти, а с футболисти, които бяха предназначени за неговата идея за футбола. Разбира се, в момента все още светлият лъч за Челси, нещо, което може до някъде да успокоява феновете, това е защитата. Само 19 допуснати гола, четвърта най-добра отбрана в Вишта лига, след тези на Ньюкасъл, Арсенал и Манчестър Сити. И докато отбраната върши прилично, върши добре своята работа, не пуска много голове във всеки следващ матч, а то тогава нападението ще има шанс да се реваншира и изведнъж да почне да бележи повече. Скъпи приятели, не забравяйте да харесвате, да коментирате и да споделяте нашите епизоди, защото така каналът Board of Game може да се здобие с още нови последователи. Към момента на заснемане на този епизод те са 6160 и сме супер благодарни на тези от вас, които в този момент цъкнат върху бутона Subscribe, за да ни помогнат да съкратим разликата от 340 абонати до следващата ни цел от 6500 директно към темата за контузените в Челси. Не мисля, че тя трябва да остава на по-заден план и да бъде подценявана, защото липсата на важни фигури и на достатъчно широчина в състава неминуемо се отразява на представането на отбора и то доста чувствително. Но вижте, проблема за Челси е, че списъка с контузени е дълъг от самото начало на сезона. Той не е спирал да бъде такъв, постоянно е обемен. Към момента в него влизат имената на Пулишич, Стърлинг, Маунт, Ри Джеймс с втора поредна контузия, разбира се след възстановяването си от предишната Армандо Броя, Уеслифова на Едвар Менди и Энголо Канте. Когато в един клуб постоянно има много контузени в развитието на сезона, винаги следва да бъде зададен въпрос и той за мен винаги е бил много важен, има ли проблем с физическата подготовка? Или иначе казано, достатъчно качествено ли върши работата си екипа, който е отговорен за функционалното състояние на футболистите? Защото ви давам веднага пример с Рома. Той ми изкача в главата последните 10 години имаше един период от 6-7 години, в които привълците се натрупаха кошмарно, смразяващо огромно количество, изключително тежки контузии, както в академията, така и в първия отбор. И след внимателни анализи се оказа, че наистина методологията за подготовката, за възстановяването, за фитнес тренировките в Рома, просто не е била удачна, не е била правилната. И това е, а, беше основният проблем при Джао Росте, за да се стигне до тези травми. Дали и при Челси не става дума за нещо такова? Разбира се, това е фактор, който трябва да бъде погледнат внимателно и да бъде изучен от ръководството на Челси, ние можем само да си говорим по темата. От друга страна, можем да кажем, че многото контузени, като причина а, за тях, е безпредседентният сезон, който се отразява на играчите, не само на тези, които са били на световно първенство, като Пулишич, и Маунт, но дори и на хора, които в рамките на два месеца не са играли официални мачове, защото функционалното си състояние е едно, когато играеш на високи обороти през 3-4 дни в важни мачове и се раздаваш на максимум, друго е два месеца просто да участваш в тренировъчния процес. А като имаме предвид, че доста други елитни клубове в Европа, също има такъв дълъг списък с контузени. То определено има а, а, логика, има обяснение в екстравагантния сезон с това световно първенство по средата да се търси причината именно в а, него, за това, че и при Челси имат повече проблеми с травми. В повечето отбори комбинацията от кадрови проблеми плюс слаби резултати, каквато имаме в момента при Челси, неминуемо води до липса на достатъчно самочувствие и на решителност. За разлика, например, от първите месеци при Томас Тухел, когато всички добре помним, че той накара всичките си футболисти да играят с напереност и убеденост в своите възможности. Смена твърдят, че ако Челси разполагаше с тези две неща в рамките на първото полувреме срещу Манчестър Сити, то щеше да води на почивката. Но вместо играчите на Грен Потър да използват Страхотното си представяне през първата част, когато показаха много добър футбол и създадоха доста положения над играха дори Манчестър Сити, вместо това да послужи за вдъхновение, всъщност сините бяха разочаровани, и това се видя в поведението им след почивката. Разочаровани от това, че не вкараха гол, че не поведоха и това доведе и до понишено равнище на своята игра. Като добавим факта, че Манчестър Сити вдигна нивото си и така се стигна до загубата на Челси, но тази реакция на домакините за мен е лош сигнал в психологически план. Преминавам към другата страна на дъската. Писал съм не случайно с червено, защото това е основна тема за мнозина. Но аз няма да ви кажа дали избора на Грем Потър се доказва като провал още в първите му месеци на чело на Челси или нещо подобно. Аз ще опитам да погледна по-дълбоко в темата, започвайки с въпроса Умее ли Грем Потър да мотивира отбора си? И го задавам не защото Потър е неприятен човек, а заради своите идеи за играта. Може би някои от вас, които са гледали видеото ни, което посветихме на назначението на Грем Потър в Челси, знаят добре, че идеите на Тухил и на Потър за футбола, чисто като футболна философия, за това, което трябва да правят техните отбори на терена, идеите им са много сходни. Ако не сте гледали видеото, може да го направите все още. Ще считам, че в него и към този момент има много актуални неща, които е интересно да бъдат чути и разбрани най-вече. Но когато говорим за сходни идеи, трябва да се запитаме и как всъщност един състав намира мотивация при нов треньор. Каква е целта на смяната на треньори и то в развитие на сезона, както се случи между Тухил и Потър. Целта е разтърсване на играчите като мисловен процес, защото пред тях застава нов човек, нов характер, нов лидерски подход, ново поведение, нови правила. Този човек трябва да внесе нови идеи за футбола, нови указания, иновации в тренировъчния процес, изобщо да накара отбора да размишлява за играта и за поведението си на терена по различен начин от това, което е правил до този момент. И всичко това в купум трябва да доведе неминуемо, така би трябвало да се получи, до повече желание и най-вече до повече концентрация от футболистите. За това а, и някак се изкача въпроса дали а, при толкова много сходства между Тухел и Потър, дали пък един коренно различен менеджер от Тухел и като игрова философия и като поведение нямаше да бъде по-удачен за Челси. Защото сега сякаш приликите много хора биха казали повече пречат между а, Тухил и Потър, отколкото да помагат на сините от а, Лондон. И последният въпрос, който аз искам да спомена, е този за поведението на Потър. За това се изговори много, когато беше назначен за менеджер на Челси, за приятелското му отношение към футболистите, за чисто а, човешкия подход, за добротата му, за този начин на му комуникация, а, с който е работил в цялата си кариера. Но дали всъщност този метод не се оказва прекалено мекошав за работа в съблекалнията на голям отбор като Челси? Разбирам напълно тази гледна точка, но от друга страна да не забравяме, както написаха, между другото, много експерти в последните дни, че точно тези качества на Греъм Потър го изведоха до тук, до това да бъде менеджер на голям отбор като Челси. Да не подценяваме неговите умения да разбира играчите и техните проблеми, съответно и проблемите на отбора и двете страни да ги решават заедно. На много места вече започна да се пише, да се говори за освобождаването на Грэм Потър. Едва ли не, че всичко ще се реши от предстоящото гостуване на Манчестър Сити. Ако видите ли там резултата не е положителен, може и Потър да бъде уволнен. Аз мисля, че това са твърде дръзки очаквания, прогнози и предположения. Не вярвам, че ще се случи. Макар, че няма нищо невъзможно, особено в света на футбола, нищо не е изключено, когато говорим за клуб с богати собственици, какъвто отново е случая при Челси. Но все пак си мисля, че ръководството на Челси и най-вече собствениците, когато направиха тази маневра на треньорския пост още в началото на сезона, която тогава не изглеждаше никак логична, тъмън беше почнал сезона, хайде махаме тухи, освахаме Потър. Но още тогава, мисля, имаше изказване дори от тях, че това е рука до която се прави за доброто на отбора и на клуба в дългосрочен план и би трябвало шефовете да знаят, че в краткосрочен план пък от друга страна резултатите могат да пострадат. Не само, че Потър ще разчита на треньорските си умения и на психо логическите такива като подход за да вдигне отбора, но ще разчита и на още нови играчи, защото виждаме, че ръководството не губи време, продължава да инвестира в а, селекция на фона на тези над 250 милиона евро дарени за нови играчи през лятото. Талантливият централен защитник Бенуа Бъдиешил вече е в клуба. Да видим как ще се развие казус с Сенцо Фернандес. Други младоци бяха взети. Така че а, ръководството а, иска да даде максимално добър шанс все пак на Челси да се върне в битката за топ-4, но пък рискува доста, ако Отбора не влезе в зона шампионска лига. Тогава финансовите загуби няма да бъдат никак малки. Говорейки за топ 4, Челси по никакъв начин все още не е извън битката. 10, 10 точки е разликата с четвърта позиция. Има повече от половината първенство да се играе, но в следващите 10 мача до 26 -27 и 27 кръг сините трябва да имат по-добри позиции в борбата за топ 4. В противен случай, мисля си, края на сезона им може да бъде особено неприятен, ако Челси няма някаква голяма цел и голяма амбиция. Да играе до края на а, първенството. И проблема за сините е, че формата трябва да бъде подобрена на фона на някои, а, така да кажем, коварни мачове. Гостуване на Сити Зефекъп и след това една серия от винаги непредвидимите лондонски дербита. Например, Фулъм в момент се представя великолепно. Гостуване предстои на Фулъм за Челси. След това домакинско лондонско дерби срещу Кристал Палас. Гостуване на Ливърпул, а, да не забравим да споменем. Още един мач с Фулъм у дома. Гостуване на Уестхем на Олимпийския селион в Лондон. И ще се стигне до а, първия осми финал срещу и Дортмунд и то гостуване в Германия. Така че Потър бързо трябва да намира решение на проблемите заедно с своите футболисти. Ако изписка с контузии намалее, това със сигурност ще му бъде от полза. Дано епизода ви е харесал. Благодарим ви отново, че бяхте с нас. До нови срещи на Борта Гейм.